Корените на вярата – Уилям Гътри Как да се справяме с съмненията относно нашата вяра? Истинският християнин цени Исус Христос повече от всичко. Той знае, че човекът е грешник, изгубен и отдалечен от Бога. Научавайки, че няма нищо добро в себе си, което би принесъл на Бога, той се обръща с цялото си сърце към Исуса, за да върши волята му и да го прослави. Това описание отнася ли се и до вас? Може би не сте сигурни още в тези неща. Понякога си мислите, че сте истински християнин, друг път изглеждате безнадежден грешник и се чудите дали обновеният ви от Бога живот е наистина нов. Грехът в нашия живот понякога ни кара да се съмняваме дали сме християни. И въпреки това, в Библията четем за вярващи, обуваващи се на Бога, дори когато грехът надделява в техният живот. Прочетете посланието до Римляните глава 7, стихове 24 и 25, в които апостол Павел благодари на Бога чрез Исуса Христа, дори когато съжалява, че грехът все още има влияние върху Него. В Псалм 65, стих 3, четем. Беззаконията ми надвиха, но престъпленията ни ти ще ги очистиш. Грехът съществуваше, но имаше и вяра в Божествената сила, която очиства и прощава. Така че греховете в нашия живот не бива да ни карат да се съмняваме дали сме християни. Някои грехове започват с човешките ни слабости и ни връхлитат неочаквано, въпреки че не искаме да се грешаваме. Друг път извършваме съзнателно грехове, които причиняват всякакви злини. Тук сме длъжни да направим разграничение. Неочакваните грехове, които идват от нашите естествени човешки слабости, трябва винаги да безпокоят християнина – но греховете, които желаем да извършим и които водят до други злини, затрудняват много преценката дали изобщо сме християни. Въпреки това, когато се освободим от сериозните съзнателни грехове срещу Бога, ние си възстановяваме чувството, че сме истински християни. След като Давид се греши срещу Бога, преброявайки израелтяните, той се разкая за своят грях. Съвестта на Давид беше много разтревожена, след като преброи воюващите мъже. И той каза на Бога – Съгреших тежко, като извърших това нещо. Но сега, моля ти се, Господи, отмахни беззаконието на слугата си, защото направи голяма глупост. Четем във втора книга на Царете, глава 24, стих 10. Забележете, че тук Давид нарича себе си слуга на Бога. Въпреки, че се греши съзнателно и беше неразумен, когато се отвърна от греха си, той отново знаеше, че е истински вярващ. А какво да кажем за онези неочаквани грехове, които идват в живота ни, защото нашата природа е слаба и греховна. Нека отново си припомним какво казва апостол Павел на римляните в глава 7. Павел определено знае, че е грешник, но въпреки това приема себе си като вярващ. Знае, че не е успял да спази всички Божии закони. Въпреки това, той не обвинява Божиите закони, а себе си, че е грешник. Наясно е също така, че иска да върши добро, да спазва всички Божии закони и да се отвръща от злото. Ето какво казва в римляни глава 7 стих 19. Защото не върша доброто, което желая, но злото, което не желая, не го върша. Апостол Павел чувства греха като бреме, което той не обича и от което желая да се освободи. Четем в Римляни, глава 7 стих 24. После той казва, че даже когато е под властта на греха, в него има нещо, което се бори срещу греха. И той е щастлив, когато тази борба свърши с победа над греха. Четем в Римляни глава 7 стихове от 22 до 25. И така, въпросът ми към вас е следният. И вие ли сте като Павел, когато неочаквано разберете, че грехът отнема най-доброто от вас? Изобличени ли сте за грях от Божият закон, когато се провалите – Изправете ли се срещу греха и желаете ли да вършите добро? Има ли нещо във вас, когато се борите срещу греха и което се радва, когато вършите Божията воля? Ако е така, грехът може да отнеме най-доброто от вас, когато най-малко го очаквате и въпреки това все още може да се възприемате като вярващи. Но внимавайте, избягвайте греха и се борете срещу него, защото колкото повече се стремите към това, толкова по-сигурни ще бъдете в Божията любов към вас. Апостол Павел казва, «А животът, който сега живея в тялото, живея го с вярата, която е в Божият син, който ме възлюби и предаде себе си за мен». Четем в Галатяни, глава 2, стих 20. Някои хора се съмняват, че са християни поради различни причини. Те не се съмняват заради греха, те се съмняват, защото нямат особеното чувство на Божията любов или усещането на специалната помощ от Святия Дух, на които други християни се радват. Някои хора могат да свидетелстват за чудесни начини, по които Бог работи в живота им. Бог е изключително реален за тези хора. Други пък нямат тези благословения и, понеже им липсват, започват да се питат дали въобще са християни. Ако и вие сте като тях, ще ви кажа, че всички християни приемат специално благословение от Святия Дух. Желаете ли да бъдете свят? Когато мислите за светостта, добротата и чистотата на Бога, искате ли поне малко от тази святост да имате в себе си? Ако искате това, то е дар за вас от Святия Дух. Чувствате ли, че имате специално отношение към Бога и Той към вас? Има ли някаква близост между вас и Бога? Чувството, че принадлежите на Бога и че Той е ваш Бог, става особено силно, когато Го прославяте. Това също е специален дар от Святия Дух. Искате ли да живеете с Бога, като осъзнавате, че Бог ви наблюдава и познава? Можете ли да кажете като псалмопевецът, Винаги турям Господа пред себе си, както четем в Псалм 16, стих 8. Чувствате ли понякога Божието присъствие във вас? Това е специален дар от Святия Дух. Определено, някои християни имат понякога особено чувство за Божието присъствие и Божията помощ. Енох беше такъв. Енох ходи по Бога, четем в Битие, глава 5, стих 24. Всеки християнин има някакво чувство за Божието присъствие и това също е дар от Святия Дух. И още веднъж. Чувствате ли се свободни да дойдете при Бога? Чувствате ли се така, сякаш нищо не стои между вас и Бога? Може би не винаги или пък рядко изпитвате това чувство, но в крайна сметка знаете, че Исус Христос е проправил пътя, за да се приближите при Бога. Може би не познавате особената опитност да разговаряте с Бога в молитва, напълно доверявайки му се, но някои са опитали това благословение, други не. И все пак, всички вярващи имат нещо от Божия дар на свободата, че можем да направим много за себе си, спечелвайки си радостта да говорим свободно с Бога. Познавате ли влиянието на Святия Дух в живота си? Нормално е Святия Дух да работи във всеки вярващ, за да държи всеки християнин в добри взаимоотношения с Бога. Налице е специално действие на Святия Дух, когато Той раздвижва духовният ни живот и го укрепва. Не всеки познава това влияние на Святия Дух, макар че същият Свят Дух действа във всеки вярващ. Знаете ли, че Бог чува вашите молитви? Понякога вярващите знаят, че Бог ги е чул, защото им дава директна увереност за това. Може би, това не се случва много често, но всеки вярваш знае, че Бог чува молитвата. Още повече, когато се молим на Бога чрез Исуса Христа с вяра и без греховни мотиви, ние трябва да вярваме, че Бог ни чува. В Първо послание глава 5 стих 14 апостол Йоанни казва, че «Ако искаме нещо по Неговата воля, Той ни слуша». Ако знаем, че Бог ни чува по този начин, то е, защото Святия Дух ни го е изявил. Сигурни ли сте, че Бог е благоразположен към вас? Можем да проверим това, без да се нуждаем от особен опит. Например, Йоанн в първото си послание в глава 3, стихове 18 и 19 ни казва, че ако обичаме другите християни на дело и в действителност, от това ще познаем, че сме от истината и ще уверим сърцето си пред Него. Любовта към другите християни е сигурен белег за Божията любов в нас и нямаме нужда от специален опит, за да го разберем. Ако обичаме другите християни, можем да бъдем сигурни, че Бог също ни обича. Понякога Святия Дух показва на вярващите по особен начин, че те имат белезите на Божията любов в себе си. Святия Дух ги кара да видят ясно, че нещо в живота им е резултат от Божието действие, а не от техните собствени усилия. Не всички християни обаче имат такова убеждение за Божието действие в своя живот. Нито пък всички имат тази опитност, която е трудно да се опише. Чувството за присъствието на Бога в нас, усещането за Неговата любов в сърцата ни, Божията слава, изпълваща цялото ни същество. Подобна опитност е особен Божий дар за някои вярващи с определена цел. Не се съмнявайте във вярата си, само защото ви липсва този особен дар. Познавате ли мира с Бога? Всеки вярващ има известен мир, защото, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашият Господ Исус Христос. Четен в Римляни, глава 5, стих 1. Вярващите не винаги имат мир в себе си, тъй като съвестта им понякога е гузна. И все пак, всички християни винаги имат мир с Бога, макар че понякога не го чувстват. Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Четем в Римляни, глава 8, стих 33. И това е дар от Светия Дух. Някога изпитвали ли сте особеното чувство на радост в Бога? В когото като вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост. Четем в Първо Петрово, глава 1, стих 8. Светия Дух понякога кара вярващия да изпитва силно чувство на възторг от приятелството с Бога, това също е начин по който Святия Дух дава увереност на вярващите, че вярата им е истинска. И в заключение, тъй като описаните духовни опитности може и да идват и да си отиват, може да бъдем изкушени да се усъмним в истинската си принадлежност към Бога. Трябва да знаем, че такива опитности обикновено съвпадат с по-особени обстоятелства в нашия живот, когато може би се нуждаем от душевно спокойствие имам предвид време, когато сме в дълбоки тързания поради извършен грях или преследване, или пък когато трябва да поемем голяма отговорност пред Бога. Четем в първо послание на Петър, глава 4, стих 14. И така, надявам се разбирате, че Святия Дух работи постоянно в истинските християни, а не само в тези, които имат специални преживявания на Божията любов. Това, което наистина има значение, е какво мислим за Исус Христос. По-скъп ли ни е Той от всичко? Доверяваме ли Му се като на наш Спасител и Господ в живота си? Искаме ли да бъдем святи, както сам Той е свят? Вярата в Исус Христос и светостта са чудесни дарове на Святия Дух, но даже и да знаете нещо за тях, бъдете благодарни, че не пропускате най-същественото, което ви прави Божия чадо.